паркирани БМВ-та и такива, които имат нужда от смяна, бартер или продан. Кой къде е? КАТ Пловдив, пътна полиция, секрета. И така, освен че може да се регистрират всякакви превозни средства до КАТ Пловдив, също така може и се изкарват фишове и глоби, удостоверения за такива. Че браво, скоро няма да пристигне и да се регистрирам, за да идвате до КАТ и не само, винаги трябва да такива. Така мисля, бе.